Представям ви и едни различни бутилки, които да създадат настроение на вашата маса и да ви радват. Ето първата бутилка. Всички бутилки са изработени с еластични елементи, акрилни бои, различен дизайн, различна форма на дозаторите, вакса, лак, канап, разбира се, и хубави жени. Които да създават настроение. Различна форма са, подходящи за да си сипите любимото питие в тях, и една за любителите на котките. Ето и отзад още едно котенце и съответно с дозатор. Много ще се радвам, ако харесате тези различни бутилки, споделите поста или изненадате себе си или някой ваш близък.